постоянно виждам реклами на Хес Бургер. Май последния път, който съм ял Хес Бургер, беше когато пробвахме кои са най-вкусните пържени картофи. Аз как трябва да стигна до това? А, това е драйвин. Окей. Помня го, бе. Да. То тук беше някакво мега обърквацията. И същевременно Хес Бургер и не знам си какво още. Абсурд да ме чуят, честно. Още чакаме. То човека зад мене говори в момента. Окей, аз трябва да направя обратен и да вляза отново, значи. Окей. Ей, затова... Оу, чакай. Чето отпред. Не можа да запалят. Привет. Не знам кой е дизайнера на тази автомивка и на този хесбургер, ама... Ай, ще се доближа още до микрофона. Надявам се тази част просто да обработя по начин, по който на вас да влезе. Здравейте, исках да попитам дали имате все още от сутрешното меню? Имаме сутрешен топъл бургер и сутрешен бургер. Добре, а картофени крокети? Ами може да си ги закупите отделно, в менюто ще са картофени крокети и кафе американски. Аха, и също така ще искам цялото ви меню. Буквално всеки един бургер. Ало? Да. Обаче трябва да им чака, когато ще е. Да, няма проблем. Може да видите напред. Не съм мислил няколко, че ще бъде толкова зле да някой да иска да си поръча нещо. Вие сетите ли колко неловко беше това? Аз се чувствам в момента тъпо, че си поръчвам храна от тях. Минете напред и няма никой, брат. Какво, пак ли трябва да мина трети път да завърши? Здравей! Привет! Какъв? Имаме 4, 6, 9, 15 хапки соевите. Нека да са всички бургери, а тия хапки от всяко едно имате ли поне? Мисля, може да ти предложа примерно най-малката порция. Да, от... да, няма проблем. Да. Добре. Не е, нужно да са, не е нужно да са всички, нали, най-големия брой. Идеята е просто да се тестат тия неща. Аз затова искам всичко от нея. Да, сещам. Окей. Аз ще платя ли? Аз вече чакам от 15 минути. Хора, отзад има мега опашка в момента. Те да знам да вляза вътре, да ги питам какво става. Измъчих ли ви много? Първото нещо, което имаме от менюто е техният единствен сладолед, който беше наличен. Безвкусен е. Не знам как може сладолед да бъде безвкусен. Изглежда много добре, ма аз в момента се затруднявам да му дам оценка. Защото е нито зле, нито добре. 5. Тук, дами и господа, имаме цялото меню на Хес Бургер. Или по-точно, това е цялото меню от Хес Бургер. Цялата сума е... Което ме навежда на мисълта, че в Бъргър Кинг сумата без отстъпката беше около 310 лева. Но тъй като хората ме познаха там, решиха да ми направят отстъпка и всъщност платихме... 242,28. Да, за цялото меню с напитки за първи път. 180 лева не са много пари. Значи сега като го кажа 180 лева, са доста пари. Хора, от 5 минути вече търся кой е хамбургера, защото просто не пише никъде на английски. А, това ми прилича на чизбургер. Май хамбургер няма, не знам. Вижте колко!
кисели краставици имаме! Лука е много приятен. 9,3. Тук имаме двоен чизбургер май. Абсолютно същия. Между другото, много от вас ми казват, че не съм качвал скоро видеа. Може би не получавате известие, защото не сте се абонирали. Моля да го направите, за да получавате известие и да ме подкрепите, защото това е единствения начин, по който YouTube всъщност да разпространява тези видеа. Благодаря. Този бургер идва с картон, да не се разпадне, което всъщност е доста яка идея. Хора, това изглежда супер якото! Погледнете, изглежда като истински бургер! Малко е безсолно. А, има и бекон! Просто му липсва малко сол. 8. Добре, мисля, че е време да си оправя вкуса. За първо е, че пием някакви работи от фастфуд ресторант, човек. Най-гамото нещо обаче, знаете ли кое е? Хартиените сламки. Това нещо после става като някаква каша. Газирано? Лимонада с ягода. Хора, това е 10 от 10. Много лека газирана лимонадка. Много приятна ягода, не от тази синтетичната гадна ягода. 10 от 10. Хора, какво става тук, бе? Да не би хестбургер да замести бургер? Следващият бургер е... Вие ще сте го видяли. Аз все още не знам какво съм ял. Имаме домат, бекон, яйце, кюфте, кашкавал, салата. Добре. Защо? Кой иска толкова много вкусове в едно? Кой? 3. Вижте колко барбекю сос. Имаме лучени кръчета. Мисля, че само Бъргър Кинг има. А, имаме кисели краставици. Първото нещо. Не знаете как барбекю соса по принцип е леко сладък и кисел. Този е изцяло сладък. Първа точка. Второто нещо е, тези лучени кръчета са много добри. 8. Хора, защо не съм ходил в Хесбургер до сега? А, това е някаква имитация на Биг Мак. Тук усещам изключително голяма имитация на Лупър. Хесбургер, нещо да имаш да казваш? Харесвам, но ме е яд, че е изключително близък до вкуса на Лупъра. 9. Следващият сандвич е отново опакован. А, пилешки бургер, бе? Изглежда доста скучно. Ма, дай да го пробваме. Знаех си, че ще имат лоши. Панировката въобще не ми хареса. Пилето е почти незабележимо. Това е 3. Ябълка? Лимонада круша. Що ми прилича на ябълка, не знам колко круша е. Но е 8. Тук имаме някакъв миниатюрен бургер. Това е хамбургера! Чак сега стигаме до базовата. За тези от вас, които не са гледали предишните видеа, винаги започваме с хамбургер, защото това е стандарта на всеки един фастфуд ресторант. Не е хамбургер от Макдоналдс, защото него няма кой да го стигне. 9. Това не го ли ядахме? Хора, това го ядахме. Не мога да направя разлика. Следващият бургер. О, майко ми. Това е извращението от началото. Този път нямаме кюфте. Да. По-зле без кюфте. О, нещо на... О! Нещо много гамно сдъвка. 0. Крушата е готина, ма не колкото ягодата. Хора, аз смятам да си почина. Или като си почивам ще играя Match Masters. Match Masters е онлайн пъзъл игра, която може да играете с мен, с вашите приятели или с вашите близки. В предишното видео ви показах как играя срещу Йоана и как аз я бия. Дори по-рано днес, като играх, пак не съм загубил. Да. За тези от вас, които искат, може да изтеглите играта от QR кода или от линка долу в описанието, по този начин ще подкрепите мен, по този начин ще изтеглите една много готина игра и по този начин може да играем заедно. Играта е напълно безплатна. Thank you Match Masters for sponsoring this part of the video. Сега обратно към следващият продукт. Бе, защо не използвахте това месо в пилешкия бургер? За мен има огромна разлика. Преди малко усещах само панировката, а сега се вижда и се усеща месото. Много, много, много приятен бургер. 9,5. Добре, дайте го пробваме това всъщност. Да, кафе.
Айс лате карамел. Аз карамел не усещам, но е приятно. Лимонадите. Друго впечатление, което ми направи Хезбургер, е това, че хляба им е изключително мек. Лесна девятка. Последният! Какво е това? За тези от вас, не знам също до ден днешен дали има още джобове, но когато аз бях в училище още през далечната 2015-16 година, имаше едно хлебче, което се отваряше като джоб и слагаха вътре, нали, такива... като гюрос, нали, месо дюнер. Това е едно към едно. Това отбърши това злот. Арчушка! И той отива. Не! Как го усрахте това нещо? Без чушки, 8. С чушки, 0. Какво е това? Това не може да е месо. Не знам как да се чувствам от това. Хляба е много свеж. Както винаги, техните салати са много добри. Ама до там. 2. Това да мога да е с истинско пиле. Браво е! Пак има чушка! Ама този път я видях. Това може би е най-натуралният дюнер, който съм виждал от фастфуд ресторант. Без панировка. Това мога го ям по време на диета. Изключително много съм впечатлен. Мисля, че това е единственият ресторант за бързо хранене, в който съм виждал месо без панировка. Браво! Оу, салати! Верно. Ай, нямаме сосове за салатите. Вижте колко приятно изглежда салатата. Добре, тази салата е 9. Отново нямаме сос. Хезбургер всъщност може да е доста здравословен ресторант. Взимам си теглилката и ме е интересно да видя колко всъщност грама имаме от месото. 100. Трябва да има някакъв чеснов сос тук. Майонеза с чесън. Без проблем, когато не ми се готви, мога да отида в Хезбургер да споръчам тази салата и пак да съм направил на хранителни стойности. 9 от 10. Следващия продукт, това са соевите. Да, те получават 1 от 10. Това може би единственият продукт, който ви казвам тотално не. Чикен нагетс. Единствено и само усещам олиото. 3. Имаме кръкчета. Последния път, като ядахме кръкчета в предишното видео, не бяха хубави. 0. Неизпечени картофи. Не знам, твърди са и горчат. 1 от 10, защото аз харесвам картофи и пифтета. Това не са те. Лучи кръкчета! Лука им е много хубав. 9,5 от 10. Почти са по-хубави от Бъргър Кинг, но не са по-хубави. Сосове имаме, майонеза с чушки. Никой няма да пробва това. Пържени картофи. Това ще пробваме. Да. Помня ги, че тези пържени картофи бяха по-кърпително зле. 1. Майонеза с краставички. Заклевам се, честно ви казвам, никакъв сос не усещам. Безвкусна майонеза. Изключително впечатлен съм, че идва в такава опаковка, където дори пише хранителните стойности. Не съм ял до сега така близко. Хем леко хрупкава, хем мека. Не знам как са го направили. 9,1. Много добре. Имаме и с бял шоколад. Може да се усети леко карамел, защото самия шоколад е леко преизпечен. 9. Дома ти! Дано да има някакъв крем вътре, Няма. Най-обикновеният донат. 4. Най-обикновеният донат, ама с бял шоколад. 4. Ако не сте се абонирали, абонирайте се, харесайте видеото и изтеглете Matchmasters от линка долу в описанието или от QR кода, за да играем заедно.